Здравейте хора, аз съм Белега и тук с мен е брат ми. Здравейте С него хора. ще играем Google Food. Който не знае какво е, това е Google Food. Има култура, хора, имена и въпроси. Трябва да пишете след нещо и да на първо място е 10 000 точки, второ 8 мисля, че или 9. И така надолу почваме с култура. Сега ще ги редуваме. Cucumbers are nasty. Не. Няма го. Are vegetables. Green. Vegetables. Ето има го 4000. Ами cucumbers are Food. food. Няма го gross easy. Berries 98, water healthy fruits. Давай. People. My eyes look like ocean. Like Sun three. Like дърво. Не знам как се спела там. are ugly. Не. That weird my God. black. Names. Dorothy. Pumpkin. Нещо такова беше. Pumpkin. Не, pumpkin. Pumpkin. Не бе. Не бе, но... Counts. Parker. They Уизърта. must die. Questions. What is a bad Think. day? Work. Think. Много са слаби. Think. Много сме само слаби. дето- Кредит скоро. Да бе, кредит скоро. GPA. И пак с култура. The NRA is USA. Култура. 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 His NSA is... Не бе. The new KKK, an example of good people. I want to like You. Myself. Myself is... Your friends. free and Myself. me. Няма го him, but I don't. Myself го има 5000. Браво. И сега names. Peter Parker. is ugly. Питър Паркър. Стига бе. С това английски акцент ми говори. Не го... Гъзли. Не. Питър Стораро. О, майка. Пан. Ако кажеш още нещо на английски, не знам. Ко? Питър Пан, как В това го направихме. Джефри. Дъмблей. Дъмли. Какъв този е? Дръм. Джефри издухал. Questions. What is smaller than a cat? Cat. Това как беше мръвка. Мръвка. Quark. Милиметър. Questions. What can you sell a car? Broken iPhone. phone. iPhone. Just phone. Села. Phone. Трябва да има. Има още един от 5. Дрес.
Много. Те ти огън. Защо? Дай ма защо се сетих? Аз съм се объркал фон. А това го му скриншот на това топ е. Не, няма. Сега да видим. Добре. Разумейки. Фуркот. Така, question. Why do adults have Не. Money. work? Не, аз го пробвах. Вчера ми се падна. Money. Да. Names. Frank. Рибери. What? Jordan. Франк Джордан. Frank Моск. Не мога да спомням. Абангле. Синатра. Оушен. Мърфи. Сизмански. Лукас. People. Tattoos are Cool. bad. Не прелепи бе, bad. О, има го. Cool. Good. Не. Как Color. Как беше? Не, няма да го има, майкаре. Stupid. Ъгли. Ти на всяко изречение използваш ъгли. И сега, когато трябва културата, biography of The world. people. Не, няма да ги има. Gun. Important thing. Чуко бе. Pigman. Доналд Тръмп. Джордж Вашингтон. Walt Disney. Should I stop? Train. Drinking. Drink. Няма го. Какво беше, бе? Queuing. Ти написа drink. Ти написа drink. Това ще е моето желание. Should I stop drinking? Pete, can you sell your phone? Не мога. Не искам. Can you sell Your car? Ама тук го има, бе. House. Ай, напиши последно кари. Van. So, Volt X. Volt. Steam Games. Hair. Poop. How to make smoothie. Не. Не, това как беше, бе? How to mix a Drink. Мартини. Yeah. Rubik's Cube. Gin and tonic. Mimosa. На мене вчера... White Russian. Аз вчера, като играех, бяха други Is it safe отговори. to travel to Paris? О, как ти късметлията, брат. 10 000. Иллюминати. Не. Америка. Италия. Сирия. Само, че не знам дали спиш така. Не. Египет, Куба, Грейс, Дубай, Европ, Коста Рика, Пуерто. Come on, Russian. Айде, people почваме. How to get rid of me. Много тъпо, брат. Много умно да имах предвид. You. Myself. My brother. Where? Of my money. Fleas, bed bugs. A coat. Names. John. Сина. Не бе, Цене. Аз Сина, бе. Как?
Как се пише? Не знам. Сена. Джон Сина. Сина. Джон Вашингтон. Няма да го имаш много. Джон Бенджамин. Рандом неща. Бик. Уик 2, Траволта. Джон Траволта, мале, Легенд, Дери, Ленън, Хърт. Оливър Хърт, Малкович. Последно с неймс. Натан. Натан. Брук, Бразилия. Аржентина. Не бе, Бразилия. Скот for you, Крес Карман, Филиан. Не. Фори. Айде, не, последно questions и това ще е край на епизода. Мале, много малки бе. 22 рунда, имаме 40. How do you get Кар. a car? Money. Dress. Money. Са трябва Трябва да го има. Няма Е, го. не. Пинкай. Кати, това го направихме и пак забравихме. Да, това ще е всичко за този епизод, дами и господа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, споделете с приятели и ще се видим в следващия